Здравейте, на една безимена пътечка съм тука. Интересно място. Тая пътека и преди съм я проучвал. Води към кръста, обаче задна част на кръста. Доста много по-далеч от където е основната точка на кръста, там зоната, която е отпреде. Тук тая пътечка е хубава, стръмна. Някой ден не знам кога ще се кара. Много е трудно изкачването, но по-добре от тук да се изкачи, отколкото през чак да се ходи до кръста, после от там нататък към горна точка на е тая пътека. Няма смисъл, най-добре от тук е трудно, не трудно да се изкача лека по лека. Ама само, че не е днеска, то е ден, който ще го направя това нещо. По-нататък ще видя кога. И сега ще я спускам, ще я свържа с една друга пътечка и там по-надолу се намира. И с тези джунгли, както се вижда. И така, днеска това ще е карането. Горе-долу с някаква един вид проучвателна цел. Пак. И това е. Приятно с кивотене. Okay.
Събира оне педераста. Някой свободни електрони тук те.
Какво стана, а? Лутаняк.